Имахме една обща мечта – да променим Сливница и да я превърнем в общината, за която мечтаем. Чиста, красива, уютна, мястото, където ще отраснат нашите деца. Вярвахме в потенциала на общината. Вярвахме във вашето желание за промяна и ви обещахме, че заедно ще градим Сливница. Днес успехите, които постигнахме, са видими и дори многократно преизпълнихме това, с което се бяхме ангажирали. Създадохме от нищото и реализирахме общо 52 проекта за над 30 милиона лева. Подобрихме значително инфраструктурата и околната среда. Създадохме много нови места за отдих и спорт. Създадохме икономическа зона, привлякохме инвеститори и открихме нови работни места. Постигнахме финансова стабилизация. Подобрихме здравните и социалните грижи. Повишихме качеството на образованието. Общинската администрация стана по-бърза и ефективна. Възстановихме културния живот. Създадохме условия за туризъм и популяризиране на историческото наследство. Създадохме наша сливнишка медия. Успешно привлякохме средства по европейски програми. Поехме управлението в трудни и безперспективни времена за нашата община. Днес ситуацията вече е коренно различна, а Сливница получи за усилията си широко признание в България и в чужбина. Ако получим вашето доверие за втори път, ще продължим да развиваме общината със същия ясен план, усилена работа и видими резултати. Имахме една мечта, наша обща мечта, и тя се реализира всеки ден пред очите ни. Вярвам, че ще продължим заедно по пътя напред към постигането й. Сливница никога вече няма да е сива и запустяваща община, а ще се превръща ден след ден, все повече и повече, в притегателен център за работа, живеене, туризъм и развлечение. Купуването и продаването на гласове е престъпление.